глупости. Не говори глупости. Ще да видим сега тез. Кои турбини бяха? Те старите ли са? Те са новите? Тя ще не съжда, колко ще мога. Тук новите турбини. Къде са старите? Те много бе. На парче ли са? На парче. Две. Старите избушени турбини. Я да ги видим къде са. Покажи къде са бе. Ето ги. Ей, къде ги? От тук са изкарани. От един сорер. Аде му божичка. Ще палим. Баче тъмничко нещо. Много тъмничко. Поне по-поне няма го гледа. Тук от другата страна на светлото е. Ако мога пускаш от ще ти скъсат. Ай, стига. Он е там дългокоско собственика на сорера. Боби! Бабе, турбота! Рейш ли? Огъне! Ето тук небезизвестния Боби Турбото, сексолога на Лондон. Ако имате някакви проблеми, Коментарджията. обръщайте се към Боби Турбината. Чай запалим, чай. Турбината е, де турбините ги няма. Де турбините ги няма, деца на пола. Айде. На втория масло малко стане. Бе да ни запалиш, ей!